Поста хора, аз съм Чая и преди ви обясня за днешното видео, искам само да ви напомня, че ако играете в Fortnite, искате да ме подкрепите директно през играта, може да отворите item shop и долу в дясно да не сте на support creator, там да сложите кода ми, Чая ми е кода, така 4A, 1A. И по този начин, като купувате всякакви неща от item shop, директно ме подкрепите адски много, така че да, ако искате от играта да направите, това е начина. Хаштагът. Така, днешното видео, хора, което съм ви качил, е една много интересна соло игра в стрима ми. Направих адски много килове, даже и подобрих рекорда реално за този сезон. Не мисля, че някой е правил повече килове в България този сезон и днес съм стана много интересна игра. И така реших да ви я кача и туито. Ако ви е харесал видеото, може да му оставите долу по едно харесване. Знаете, може да оставите някой коментарче и да се абонирате за канала ми с камбанката. Да дрънче така, за да не изпускате следващите видеа. И така, приятно гледане. Човек, скаш DreamHack-а, защото DreamHack-а не е за докшит плеери. Като мен, тролиш ли? Това след че дали ще мога го взема или няма да е удобно? Гонят ме с оръжие. Писате ме да го убия, моля те не ме го веса. Айде, бай бай бич. Сега лягаш, лягаш, мароканец. Лягай. А. Аромко знам, в принцип. Моя брат си изгубен. Умри. Изобщо не ми се силвай, става дръмга. Пипи. Не можа да разбера да е горе. Без да бързаш. Без да бързаш, разбрали ме, лешник. Добре, има някой тук, няма хво. Друга ли? Като не те намеря, лешник малък. Ши се лайн. За къде плуваш сега? Ха? Ухтах нещо. А, господин Богдан. Моля. Какво правиш ти, бе, човек? Осем кила, бог чамп. Сега прави 42 кила тая игра, между друго. Само гледайте. Искам само да седите и да гледате. Какво правиш, бе, човек? Това ти фу преди 6 сезона ли е, бе? Какво ми гол спихва? Е, бах ти филмара! Прато. Той не знаеш къде се намира следваш. А ти къде отиваш, господин Голспик, а? Ютубър, ясно. Любимото ни. Опа, момчета, имбот ли имам? Не мога да разбера. Какви са тия глави, където се раздават? Наляво и надясно. Де, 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 ще риба, бе. Той не е суши ресторант, бе. Ела тук да те порежа, бе. Айде, лягай, пълък. Ще ми хапва риби тук. Бахцата, реката селски.
Добре, бе, хора, не сте на ресторант, бе, мамка му, бе. Те, като си мислиш, че си на ресторант, идвам с меча и със сатъра, където реже рибата. Богърс фист, това чалендж ли е? В принцип ще е малко трудничко. Ма дори да станат между другото, няма нужда фист, наистина. Не, изобщо не дейдем един тръщава, това са много пари. Никаква нужда няма. 30 кила, 30 евро, ама... Моля те, не дей, дори да станат 30 кила. Няма нужда. Ако тя и сега не се убият, и тук ги убия и аз с двамата. Много тъжно обаче. Много тъжно, че се получиха така неща. Той не го е хитнал другия, аз писал, това е ненормално поведение. Едния с митик шотгъна, другия с златен, бахте рекати. Ей, това обичам да чувам. Дали беше щитон на току-що между другото? Да или не в чата, какво мислите? Беше ли щитон на току-що зверски? Какво мислите? Аре бе, аре бе, дай скача бе. Моля. Този адекватен ли беше? Ето го бе. Успя да му още малко. Така, обаче има мейнбот! Да знаете само, не мога да мисля, защото не е възможно просто. Колко ми е лесно. Опак. Чета аз някакъв мейнбот имам. Не мога да разбера! Това сакча реквато ли е? Да си дават такива глави с него или? Къде си беше? Не мога да видя. Хаштакът човек, дома не ме банат теб, само яу! Явна и спокойна игра. Ето това е. Сега е дома и тук фейса. Корба. Морба. Няма корба. Ето го готспина. Не ме обвай, добре. Не ме стрелява там, досадник. Уау, ко беше в главата това! Кой с всичкия си акъл стреля с салка и с това вари хънтинга, бе, човек. Маля, ако ме снайпне някой от те там, ще е такъв хит. Там бе искам да гледаш как се имбот. Да ляга, Shadow Model. Не бе, няма проблеми. Охо, много се въртя на 180 и на 300 000 градуса и на всяка... Тем подобни такива посоки. Това ще е лун. Ай, лун ще му се бе. Да видим какво има. Събе, колко кило имаме? Този Бахор Бахоров арекватен ли е? Между друго, знаеш какъв е никъс там бе? Чуланче, не, нека ми е Бахор Бахоров.
Ей, защо си толкова бавен, блят? Развали ми хубавия припар. Покажи се от ти така. Аре бе, знам, че го искаш вече. Оу, бейби! Той колко? А, господин Ръсти 09. Стой, колко демиш взе? Както в много влезе, изведнъж излезе. От играта, лека болък. Ще спектейтваш сега. 25 кило е така. Резко. И остро. Мора ме снайпа, ще от тук някъде прималко между другото. Не знам къде е избягало. Не, аз съм дед. О, добре. Мислих, че съм в бокса. Хело, блад, лека! Палачо! На джуланчета ги направих всичките. Ясно. Елементарно ми е.